Как се казваш? Гошо. Къде спира автобуса? На спирката. Къде на спирката? Долу. Къде долу? Долу на земята. Кажи Царевец. Царевец. Саревец, кажи, Саревец. Царевец. Добре да е. Цигари пушиш ли? Не. Кафе пиеш ли? Не. Я какъв телефон имаш? Я покажи на мене. Ето го е. Колко пари струва? Я кажи. Снимай го е. Колко пари струва? 100 000 лева. Арила, япмала. Арива, япма, валла билла, снимай го. Снимай го. Ти кафе пиеш ли? Не, още ни път. Цигари пушиш ли? Не. Това. Деца имаш ли? Не. Жена имаш ли? Не. Я пие малко азис. Не. Пие ли? Защо? Тай лари бе, пие. Защо? Да виждат как си. Кога? Кога? Сигари, пие малко. Защо? Пие малко, аре. Как бе? Сега, Режеш, сега. режеш. Аре. Сега. Да, аре. Защо? Така. Кога? Сега. Аре, пие. Утре. Режеш. Куклите, как беше това, аз го забравих. Снимай го още ни път. Ето снимал го, Nokia 20 000, нещо. Най-новата цел. Я? Лумия. Да, где да са? Кажи де. Чай да се снимаме. Я, хубаво е стики прали, я. Чакли са ли? О, да. Я шала Гошо, Nokia Lumia 2000 имаш ти. Аре, пие малко сега, си спомнята. Не искам, вика, доста се ще утраше. Аре, тръщи го, аре, да идем, колко здрав. Дала. Аре, да виждаме. Аре. Аре, де, тръжкай. Тръжкай. Не го пускай, тръжкай. Няма, Защо, бе? ето е. Ти мъж ли си? Ето в снайда. То направо, че това кое? Пусти го пак, да видим. Ето е. Да, по-високо. Давай. Така. Да. Братца. Давай, бе. Я, шева, вижте Nokia-та Lumia 2000. Нека пак се отваря сам.